Лидерът на атака Волен Сидров няма да внася гаранция в размер на 50 000 лева след като тя беше отменена, като незаконно съобразна от Софийския районен съд. Според състава на съда с председател Николай Румов в случая въобще няма данни за извършено престъпление. Решението е окончателно. Основното обвинение е за подбуждане към извършване на престъпления в условията на пандемия или извънредно положение. Съдът обаче отчита, че преди и по време на валиденските празници посещенията на църковни храмове не са били забранени по никакъв начин. Освен това, в постановлението на прокуратурата определени думи на Сидров са били извадени от контекста. Съдът намира, че това изказване отразява лична позиция не представлява призив, нито подбуждане на неопределен брой хора да вършат престъпни прояви. Припомня се, че свободата на словото и на религиозните възгледи са защитени от Конституцията. Това означава, че никой не следва да бъде преследван по съдебен ред или какъвто и да било начин за разпространение на собственото си мнение и религиозни убеждения. Свободата на изразяване и правото на религиозно убеждение, както и редица други подобни, са ненакърними и неотменими при сега действащия правен ред и не могат да бъдат ограничавани по никакъв начин, още по-малко със закон, който е с по-нисък нормативен ранг от Конституцията, се казва в определението на съда. След излъчването на предаването на делник, в което Сидоров защити православните ценности, бил подаден сигнал до прокуратурата чрез имейл, изпратен от журналист с инициали и Н от мейла на Българската национална телевизия.